основана 19 апреля 1909 года в местности Гилтус-Тудуван на юге Бессарабии. Его владельцем был Тудор Кавалиотти. Однако после его смерти владельцем имения стал Виктор Шерер. Он решил продать свое имение 84 жителям села Кирютни. Они же в знак благодарности решили прозвать это молдавское село в честь его имени Викторовка. Moldova mea aleasă, ești binecuvântată, al cerului mireasă. Добър ден! Аз съм Барбарова Ана. Съм 89 години. Още 5 месеца ще бъда 90. Съм родена в Айтуй село. Беше Тотован, сега на Викторовка. И нашите родители дошли от Кортен, а пък аз тук съм родена. Искам да ви питам, каква е историята на нашето село, село Викторовка и каква е легендата? Аз, какво да казвам, като дойдоха родителите ни, аз тук съм родена. Синкото баят не знам, но колкото помня ще кажа. Извидаха вода в селото, тук имаше вода, там бяха извели един кладенц горе на Баира. И там пусна вода. И не може ли да я запрат. И какво да правят от боярята имали много ходци, а че взели вълна с колята я донисали и запушали него юзор с водата, който да не тече долната вода нагоре. И помня мястото, едно дядо там се прави бахча, да полива да ни вода, то си имаше вода там. Ходаме да цапаме, да играем като лапето. Пудър той гато запушиха кладенца. Какво беше? Какво беше? Талока. Аз съм Бахала Давдика. Съм внука на дядо Ивана. Съм родена в 43-та година и уже преживях 82 години. Искам да ви питам, какви легенди имате за вашето село Викторовка, където се родихте? В нашето село имаме легенди, имаме турлашкото кладенче и то сега го има него кладенче. Тя водата очень хубава, силна и всички са ползват силното с нея вода. Каква история знаете за турлашкото кладенце? Историята така, с дядо там си правил градина, си взел вода, дошел тук, от Кортен дошел тук и тук преживя всичката жизнь. И сегичка мерил нея вода, него кладенче, го направил голямо. Инак се ползва с лата с нея вода, тя очень хубава, сладка и за пити, и за всичкото. И до днескашния ден нея вода я има.